Добавянето е горе-долу това, което може да се направи и иска много повече ниво. Мисля, че началото е трудно, да не ми трябва няколко месеца. Както върви ритъма. Тези неща, които са с гъстри удари, всъщност са 5 удара единствено. Иска повече тренировка. Наистина, ако някой иска да го направи нещо, просто да се упражнява изкуство. Другия вариант е с отнема. Тоест, това е основният ритъм, който се прави навсякъде. 4 раз, 4 и така. Сега ще направим нещо малко по-интересно. Този ритъм ще го скъсим с половина. Тоест 7-8.